Бира от Лимец, произведена в България. Технологията е разработена от наши учени с помощта на специалисти от Чехия и Германия. Ще можем ли и ние да вкусим от питието, познато още на древните траки, разказва Борислав Лазаров. Това е еднозърнест лимец, една от най-древните житни култури, познати на човечеството. Специалистите от Института по криобиология за първи път у нас превръщат лимеца в пиво. За да стигнем до това шише, са ни необходими минимум 20 дена. Това е един продължителен процес. В лимеца има 8 есенциални аминокиселини, като съдържанието на лизин е много високо и лизина се среща по-рядко в останалите зърнени култури. Има витамини от групата А, Б и Е. Лимецът съдържа глутен, но той не е токсичен за страдащите от глутенова непоносимост. Като газираност, бирата от лимец е подобно на останалите пива, които са на българския пазар. Не толкова горчива и вкусна. Технологията за бира от лимец е разработена, но дали скоро всеки ще може да я опита? Ако действително неговите качества са подходящи за производството на бира, разбира се, всеки би проявил интерес. Но най-важното е консуматорите да го харесат и тогава компаниите, разбира се, че ще реагират. Бира от двузърнест лимец се произвежда само в няколко чешки, немски и швейцарски пивоварни. Затова се счита, че това е сравнително рядък вид пиво. Но когато ние говорим, че трябва да се консумира с удоволствие и мярка, това означава, че на ден мъжете трябва да пият не повече от около 1 литър бира, а жените около 600 мл. За BTV новините, Борислав Лазаров.